версия. Здравейте, приятели! Аз съм Калян и съм софтуерен инженер, но с страст към авиация, така че днес нека да прекараме малко време заедно, наблюдавайки трафика над София. Закачени сме към честотата на София Approach and София Tower, така че ще чуваме разговорите между пилотите и подхода, както и пилотите и след това колата. Към момента е 5:46 местно време и очакваме 2 излитания и 2 кацания, както виждаме. А, така че нека да започваме и всеки, който му е интересно и има някакъв интерес към авиацията, се надявам да му е приятно да гледа. Виждаме към момента, че Ryanair 7 Uniform Delta захожда за кацане по писта 2.7. Към момента е насочен към Аркер, след това Багип и Final Left Turn. За Lufthansa 1428 към момента по последни инструкции е насочен към Аркер, след това Тутпо, отново за финален подход Runway 27. По последни инструкции 70. Последни данни, както казвах, за Lufthansa искахме 75 miles track distance. До момента по писта 2.7 излита Wizz Air 907 Foxtrot Alpha и веднага след него Wizz Air 81. Lufthansa 1428, turn left 105, descent 7000. Lufthansa 1428, left turn heading 105, descending 7000. Good afternoon, Wizz Air 9 Foxtrot Alpha. On the runway, heading 1,500, Wizz Air 9 Fox Alpha, hello, Sophia radar identified. Turn right heading 280, climb flight level 280. Right heading 280, climb flight level 280. И току-що Wizz Air на Foxtrot Alpha получи инструкции за изкачване на 28 000 фута. Ryanair Uniform Delta трябва да се свърже с крилата на частта 118.1. Lufthansa 1428 получи и шорткът северно от летището, така че най-вероятно до Багип и след това Final Right Turn в Final Approach на 7.
След малко очакваме. Lufthansa 1428, right and heading 130, След малко очакваме и Austrian 775 да се свържи с Sofia Approach и да получи инструкции. Съответно очакваме NISWA 3 kilo arrival, direct to Archer, then buggy, pen final, left turn runway to 7. Arrival approach. Identified direct to Uteka, point count flight level 280. Direct to Uteka, flight level 280 is right one. Lufthansa 1428, descent 4,000 feet and expect final left turn in a minute and a half. Lufthansa 1428, 4000 Чухме, че Wizz Air 81 беше насочен към Итека, която можем да видим ето тук на границата ни с Сърбия. Tables off India, Alpha turn right heading 110, descent 5,000. Right heading 110, descent 5,000, Los Angeles. Lufthansa 1428, turn left heading 300, descent 3,500, clear towers. Lufthansa 1428, left and heading 300, descending 3500. Lufthansa 1428 получи инструкции да завили наляво с хединг 300 градуса и да снижи на 3500 фута. И виждаме, че Lufthansa 1428 достигна Тутпо, така че всеки момент очакваме инструкция от типа Dr. Sofia Tower 118.1. With a Nana Fox Alpha, Belgrade 134.025, bye bye. 4025 with Nine Fox Alpha. И от тук нататък вземаме Fox Alpha. Беше прехвърлен към друга частота. Както очаквахме току-що, Lufthansa се свърза с Клод. И току-що Lufthansa 1428 получи разрешение за кацане на писта 27.
Zoo Alpha India Alpha, descent 3,500 feet. 3,500. Понеже съм пуснал филтър, да виждаме само тези, които са от и за официално в Zoo Alpha София. India Alpha, turn right, heading 180. За тази причина, ако има някой нелегитимиран тук самолет, той няма да се визуализира. И в този момент чуваме разговор между такъв екипаж и София Approach. Но връщаме си филтъра, за да може често и ясно да виждаме тези, с които в момента разговарят. Именно към момента остава да ни интересува Austrian 775, пристигащ от Виена и снижаващ към момента Flight Level 108, sorry. 775, descent 6,000 feet. Току-що получи инструкция за снижаване на 6000 Lima Zoo фута. Alpha India Alpha, turn right, heading 250, clear towers. Heading 210, clear left, Zoo Alpha India Alpha. Очакваме и излитане, както виждаме. Ryanair 5X Ray Golf. Започва да ролира по към момента. Juliet на right November and holding point runway 27. Lima Zoo Alpha India Alpha, tower 1181, bye bye. Alright, до включения на Zoo Alpha India Alpha. For me can be provided, but the advice is going to be on extra charge. No, that's okay, but it's careful. Confirm, I'm going to give it to you. Now continue Charlie, Juliet, November, step 8. Passenger 143. Okay, sorry, so time. That's okay. That is correct. Today from Lima Zoo India И Alpha India Alpha, току-що чухме за Lufthansa 1428 Taxiways. Той напусна от Intersection Charlie. След това продължава Juliet November, стоянка номер 8. Heading first to left, Zoo Alpha India Alpha, thank you. Direct to Helga 407, 742, QNH 1020, red code 86, clearance to Brussels. Helga 407, Sofia Tower Venture, clear Brussels, runway 27, Europa to Tango, flight level 240, set squawk 1744, seatbelt 1624. Your destination runway 27 of Rotor Group Tango departure, flight level 240, squawk 1744 with CTOT 164, Belgrade 402. Чуваме и Alpha Bulgaria 407 стартира, запуска двигатели, получи току-що склок, така че след малко очакваме и него да го видим на мапа. Control 134, decimal 1, bye bye. There is going to be a manual on step 8, the document is not operational now. Passenger 1428, that's copy, thank you. And one Wuhan 120, advice for your next flight back to Frankfurt, you have seatbelt for time 165. Passenger 148, that's copy. We are running from the Eagle, we are ready with it. Running 5
Иначе може би забравихме да споменем и метеорологичните условия днес. Както виждаме, последния метар. Qatar 110 degrees Fahrenheit. Silicon visibility е окей. Температура на температура на въздуха 10 градуса, Dew Point 5 градуса, QNH 1019R и няма очаквания за промяна в близките 2 часа. Идеално време. Явна видимост над 10 км. Без значителни облаци под 5000 фута. Така че, ако някой се чуди защо извършваме кацане по Runway 27, макар че вятъра е източен и югоизточен, пренебрежиме 4 възела, твърде слаб, така че няма проблеми. В принцип лимита е около 10 възела Tailwind, за да имаме някакви за да се съобразяваме с него. Към момента се съобразяваме с приоритета на излитащите, нали, съответно, че са посока запад. Докато гледахме времето, After 775 получи инструкция After left to Bagib for final left turn по runway to 7. Междувременно Ryanair 5X Golf получи разрешение за излитане на Runway 7 и в момента съответно набира скорост и вече тъкмо излетя от Runway 27. За него можем да очакваме нещо от сорта Land Flight Level 280, Unrestricted and after then direct to летни, може би. Другия вариант, ако го прекарат през Сърбия, Годек. Sofia Ryanair RA2, good evening, number 2 Tango, passing 3,100 feet, climbing 7,000 feet. Ryanair 5X-ray Golf, stop identified, climb unrestricted, flight level 240. Climbing unrestricted 240, Ryanair 5 Golf. Получи разрешение за изкачване на Flight Level 240. И скоро очакваме и да бъде насочен до някоя конкретна навигационна точка. Аз съм 775, току-що се свърза с колата. Иначе става на Native Small One. И току-що търстрецът получи разрешение за кацане на Runway 27. Good evening, you clear to destination, runway 27, Ogata to town, departure, flight level 240, squawk 6037. Due to Warsaw via runway 27, Ogata to town,
Tango departure, initial climb flight level 240, walk 0, 37, load 6 Papa Delta. Load 6 Papa Delta, repeat correct. Clear 3 kilo, Wizard 1 Charlie Whiskey. Wizard 1 Charlie Whiskey, descent to altitude 10,000 feet, QNH 1020, information Foxtrot. And 10,000 feet, QNH 1020, we have Foxtrot and any shortcut for us for Wizard 1 Charlie Whiskey. Wizard 1 Charlie Whiskey, copied, maybe vectors from the north side. Right there, we'll go for that 1 Charlie Whiskey. Roger, initially follow the arrival and expect vectors. We'll follow Nisma 3 kilo, thank you very much. Wizard 1 Charlie Whiskey. То Wizard 1 Charlie Whiskey поиска шорткът за заход към ще София на I27. Получи предложение да подходи от северната страна на летището. И съответно каза, че ще очакват допълнително включване след мъничко. Разрешението за кацане на 2.7. Продължаваме да чакаме Ryanair 5X Golf. Както казах, предполагам, че ще бъде насочен към летни. Control Ryanair 5X Golf, return to fly left. Получава инструкции. Firm Ryanair 5X Golf, clear to let me. Let me, thank you Ryanair 5X Golf. Току-що и Ryanair, който го чакаме, получи инструкции за и беше насочен към летни, както и очаквахме. След около 3-4 минутки очаквам да го пренасочите към честотата на Скопия контрол за продължаване и извеждане към през въздушното пространство на Македония. Северна Македония, извинявам се. И да се върнем обратно. Австриеца получи инструкции за рулиране по Taxiways, след като излезе от Intersection Foxtrot. Then left hotel and продължава по Q. Между време не успях да чуя стоянката, но мисля, че ще е първа или втора. За Wizard 1 Charlie Whiskey. Към момента хединга е 130. Очакваме да започнем да завива лекичко наляво. Maybe heading 110, 120. Something like this. Тъй като, както казахме,
ще бъде със северен подход. Wizard 1 Charlie Whiskey, turn left heading 105. Left headed 105, Wizard 1 Charlie Тук Whiskey. ще получи инструкция за Heading 105. И за да не прекалявам и да става твърде дълго видеото, смятам след кацането на Reservoir Charlie Whisky от Базел да приключваме за днес. До този момент Ryanair 5 X-Ray Golf уж е навлязъл в въздушното пространство на Македония и като цяло Wizard 1 Charlie Whiskey, descend to очакваме altitude 6000 feet. други Altitude 6000 feet, Wizard полети 1 към Charlie Whiskey. момента в близко време. Тук ще получи инструкции за снижаване на 6000 фута. По-рано казахме за Fly Bulgaria Fox 07, който запускаше двигатели и ще лети до Брюксел. Току-що започна да полира. Wizard 1 Charlie Whiskey, heading 095. Heading 095, Wizard 1 Charlie Whiskey. Току-що Wizard 1 Charlie Whiskey получи инструкция отново да завием още малко наляво, heading 095. Почти успоредно на пистата, за да можем след това с десен завой да го насочим директно към писта 27. Очаквам да бъде насочен Final Right Turn около точка Багип и след това директен захват 27. Affirm, please, thank you very much. Roger, sending ready message. If there is an improvement, I'll call you back. Otherwise, call me at time 504 for started. И ще се радвам, ако все пак има някои въпроси, било то за софтуера или относно някакви други авиационни въпроси, с които съм наясно, ще се радвам да отговоря. Коментарите. Към момента виждаме, че Wizard 1 Charlie Whiskey продължава да снижава 6800 фута към момента. And speed 224 and continue reducing.
След 6000 метра, така че очакваме ново включване за Lazy Airline Charlie Whiskey. Maybe for final right turn in a minute and new altitude. Wizard 1 Charlie Whiskey, descend 5000 feet. 5,000 feet, Wizard 1 Charlie Whiskey. То Wizard получи 1 Charlie Whiskey, and a minute, разрешение expect right turn to Tutpo. за снижаване на 5000 и след около минута да очаква Final Right Turn до Tutpo, както виждаме за Final Approach на 827. Wizard 1 Charlie Whiskey, ready for right turn. Wizard 1 Charlie Whiskey, clear to Tutpo, descend to altitude 3600 feet, clear to LS27. Clear to Tutpo, descend 3600, clear ILS27 Wizard 1 Charlie Whiskey. Не получи разрешение за десен завой към Тутпо и снижаване на 3600 фута за директен заход с Runway 27. Междувременно Fly Bulgaria Fox 07 вече рулира по рулежка хотел и ще спре на Holding Point Runway 27 да изчака кацането на Wizz 1 Charlie Whiskey и след това, веднага след това ще бъде пуснат за излитане на писта 27. Всеки момент очакваме Wizz 1 Charlie Whiskey да получи инструкция от вида Contact Software Tower 118.1 за последваща информация от кулата за разрешение за кацане, както и метеорологичните условия, съответно вятъра над пистата. Wizard 1 Charlie Whiskey, Tower 1181, goodbye. Ще го получи. И сега чакаме да се свържи с кулата, за да поиска разрешение за кацане на писта 27. И току-що получи информация за вятъра, 50 degrees и получи съответно разрешение за кацане на писта 27. Се развява за Airbus A321 за такъв сравнително кратък полет, минимум около 140 възела. На Fly Bulgaria Fox 07 вече на Holding Point Runway 27 и изчаква кацането на Wizz 1 Charlie Whiskey. За Wizz 1 Charlie Whiskey очакваме да получи информация от кулата за taxiways и стоянка и междувременно за Fly Bulgaria
407 да получи разрешение за излизане на пистата и съответно за излитане по нея. Току-що получи разрешение за излизане на писта 2.7 и изчакване да напусне пистата Уизер Ланчар Левски. Предполагам, че ще го напусне по Intersection Чарли. Да, както виждате, тъй като визовете винаги биват паркирани на терминал 1 на летище София. Предполагам, излезе по Чарли, ще продължи по Чарли и след това надясно по Джулиет. Стоянка между 25 и 30. И току-що получи инструкции, продължава по Чарли, след това надясно по Джулиет, стоянка 26. И междувременно Fly Bulgaria Fox 07 получи разрешение за излитане на Runway 27 и инструкция да се свърже с София Departure, София Approach на частота 123.7 за последващи инструкции след излитане. След около 30 секунди очакваме да се свърже и да получи инструкции, като най-вероятно ще бъдат от вида Climb Unrestricted Flight Level to Fox Zero. И след това директно Бобово или Отека. Push and start approved. Taking north QNH 1020 Foxtrot. Current load 6 Papa. Междувременно Lot 634 иска разрешение за пушен старт от кулата. Bulgaria 407, здравейте, София Identified, Climb Flight Level 280. И току-що Fly Bulgaria 407 получи инструкция за Flight Level 280. И след малко съответно очакваме и насочване към дадена навигационна точка, както казах, очакваме или Бобово, или Отека. Bulgaria 07, София, добър вечер. For the moment, runway 27, Юго Танго, flight level 230, squawk 7353, seatbelt 1651. Към момента, доколкото виждам, Fly Bulgaria 407 лети към Угота. За тези случаи, мисля, че ще може. Има един, който наближава до към момент, ако да не подберем, защото ще трябва да е който е. Приятели, мисля, че стига за днес.
тъй като ще стане твърде дълго видеото. Надявам се, че ви е било интересно. Трафика беше доста спокоен. Предполагам, че мога да запиша следващ клип в някой момент, в който трафика не е получително в iBulgaria 407, както чухме, получена инструкция за насочване към отека, както и очаквах. Да, както и очаквах. Така че, нали, лети на тук. Да, надявам се, че следващия път ще хванем дори малко по-натварен трафик, за да е още по-интересно, тъй като колкото е по-натварено, толкова по-готино. Благодаря ви, че останахте и гледахте. Надявам се всеки да се извадил нещо полезно за себе си и да му е било интересно. До следващия път.